жалка история, откъдето я погледне човек, защото това е незаконен запис. Никой няма право да се позова на незаконен запис и да прави далеко отиващи заключения. Въобще, цялата тая полицейщина, нали, защото тук става дума за такива похвати, да записваш чужди разговори, след това да ги използваш като аргумент в политическата борба, всичко това е абсурдно. Жалко, че нашето общество се връща към началото на 90-те години, когато се търсеше конфронтация. За мен е жалко, че пак правим махленски интриги и занимаваме Европейската комисия с активни мероприятия. Радвам се, че комисията излезе със становище и по този начин прекъсна всякакви спекулации по темата. Нека тези, които го почнаха, да си направят съответните изводи, но не трябва такива институции, Европейската комисия, да се занимават с нашите селски интрижки, които са подходящи може би за селската кръчма, но не и за Европейската комисия. Аз не бих искал да коментирам разговори, които са абсолютно частни. Не изключвам между тях да има известна режисура или преднамереност. Не мисля, че това е проблема на съдебната система в този момент. Чакаме доклад от Европейската комисия, излагацията пред комисията, да, не е ли проблем? Нека да се извършат необходимите разследвания. Включително и Висшия съдебен съвет е образувал съответни производства. Вероятно, такива разпространявания може би имат и известна защитна цел. Не е редно да ги коментираме. Просто трябва да ги ценим като факти, такива каквито са до тогава, докато получим всички факти и разберем цялата истина. Една медия иска да си вземе реклама, прайм тайм, пуска си новина, която е интересна, на другия ден я отрича, после се позовава на нещо половинчато. Не мога да влизам в тези филми. Трябва ли да се намесят институции създална, като Европейската комисия? Да. Всеки път сега ще ангажираме Европейската комисия, защото някой решил, че рейтинга на медията му е паднал и трябва да си го дигне. Не участвам в тези филми.